доказателствата може да се видят по лицата ни. Но да се откажем, когато сме свидетели на архитектурен тероризъм от архитектурата, е невъзможно. Интелектуалният труд се краде брутално и безнравствено. Велики архитекти крадат шедьоврите на Зум. Совите не са това, което са. Повечето от тези престъпления, за съжаление, остават безнаказани. Отблъснати от обществото, беззащитни, разкъсвани от противоречия, се плъзнахме по наклонената плоскост. Биеналета, фестивали, презентации, интервюта, изложби, поредицата от събития ни промени и остави дълбоки следи в нашите души и тела. Роди се Z-Man. Z-Man винаги ще отстоява проектите си, ще защитава идеите си. Апатията на обществото няма да го спре. Безбройните врагове не ще се пречупят пред неговия устрем. Борбата няма да е лесна, но Z-Man ще спаси света или каквото там може, ако му остане време. Чувства, мисли, море от любов. Чисто ли обществото, в което живеем, а мислите ни? Раждаме се чисти, но средата ни променя. Отнема ни въздуха, захвърлени в кофата. Страдаме, молим се. Какво би станало, ако се опитаме да променим средата? А ако променим себе си? За повечето от нас градът е неприятно място, в което сме принудени да живеем. Изолираме се, блъзгаме се, отбягваме отговорностите. Апатични сме, градът е част от личността на всеки, който живее в него. Докато не осъзнаем това, ще се отнасяме към него враждебно. Ще го нараняваме. Градът трябва да е място за изява, без цензура и без ограничения. Събитие, за което не е нужно да се купува билет за посещение. Градът е нашата сцена, скулптури, графити, спонтанни концерти, смели проекти. Всички от тези неща, които го правят различен и вдъхновяващ. Заменяме природата с картини на урбанистичен хаос. Макар и колоритни, те не ни правят щастливи. Отдалечаваме се от природата. Забравяме как изглеждат изгревите, залезите, морето, планината. Все по-малко се стремим да наваксаме изгубеното и затворени в себе си се лишаваме от прекрасните неща на този свят. Масовия вкус, добър апетит. Масовата култура ни поглъщат бавно, а ние тях бързо. Фаст фуд. Гръбни менюто и направи своя избор. Няма място за компромиси. Струваме се, има място за едни пържени картофи. Средния, ако обичате, и една кола. Да, голяма. Благодаря. Добър апетит. Въображението умира, търсенето на новото остава на заден план. Имаме нужда от нови думи, от речник, от система. Днешно време изказът е станал елементарен и това много ни вреди. Разчитаме на отречени вече теории, живеем в миналото. Светът е крипта, пълна с мъртвите ни чувства. Отношение към детайла. Светът би загубил без разнообразието, което предлага всеки отделен човек. Нови похвати, нови категории биха ни помогнали да направим света по-красив. Не трябва да се страхуваме да кажем какво мислим, не трябва да се страхуваме да построим това, за което мечтаем. Всеки има собствен път на развитие, всеки изгражда своя философия. За едни тя е първосигнална и лишена от особен смисъл. На здраве. Едно ежедневно задоволяване на минималните нужди на личността. Защо, как, кой и къде са въпроси, които отсъстват. Отношението към средата, към нещата, които ни заобикалят, е в основата на нашата философия. Пестеливост, мярка, детайл, вношение са думи, които изчезнаха от действителността ни. Заместиха ги безвкусицата, мълчанието, безразличието, билбордовете с реклами. Предизвикателството е да отидем отвъд предубежденията. В живота, независимо от всички предварителни проучвания, никога нямаме абсолютна гаранция за успех. Неща, които изглеждат невъзможни, след много работа се превръщат в реалност. Вярно, понякога резултатите ни разочароват и са комични. Това не означава да спрем да опитваме, напротив. Нужни са малко лудост и безразсъдство понякога. Да се справим в неизвестната посока. Мотивацията ни помага да предизвикаме сами себе си, да се оттърсим от конформизма на обществото. Всеки избира своя път, а също така и начинът, по който да го измине. Някои вървят, други летят, някои предушат да ги возят, други да ги извозват. Светът предлага много възможности. Губим се, после пак намираме себе си.
Важно е да продължаваме да се инспирираме и да захранваме душите си. Да умеем да почиваме и да се раздаваме. Да се радваме на живота също е изкуство. Много от нас са се посветили на това. Финният баланс, точната мярка, търпението са в основата на развитието. А оттам понякога ще изненадващ резултат от нашата дейност. А той, резултатът често е плачевен. Водопад от безвкусица, безмисленост. Кича, продиктуван от консуматорското общество, формира голяма част от ценностната ни система. Нека не се залъгваме, всеки от нас в някакъв момент става жертва на това. Но всеки по-своему отдава значение на този факт. Съвършенният свят, светът без проблеми, той не съществува. Перфектният дизайн, чистата форма може да са химера, но може и да са цел, начин на мислене. Това, че сме направили нещо ново, доскоро немислимо за условията, в които живеем, е търсеният резултат. Не успяхме да ви кажем за кравите с розови контейнери в Аржентина, за мащаба на картофелен чипс за пазара, на нереализирани идеи за шлицовете, за изтичането на детайла, за гетата, за бетата, за контролирания поглед и още куп глупости, които ни възбуждат. Но уви, с много мъка, само това поправихме в този си.